Не съм някой. Аз не говоря много правилно. Не такъв ми е Виолета. Това се рад не става говори. Само съм си хубавеше. Да, бе, направо. Зеето. Бурканите. Ужас. Да. Не, мен то ми харесва нашия диалект и интересен се. Не говориш зле. Виж това. Не говори зле, защото съм красив. Не знае какво ти казва това. Това ми харесва. Да, защо? На една красива жена е простено как говори. Да, аз не съм красива. Напротив. Не знам, някакъв се харесва, някакъв не. Може да се снимки. Аз не мисля за хубаво момиче. Нали? Аз се казвам, аз съм много красива или аз съм грозна. Имам недостатъци, разбира се. Но като цяло съм хубаво момиче. И когато положа някакви грижи за себе си, това приготвяме ли? музика! Брат Адам седи. Оле, супер! Ще ми да отчапването? Да. Искам да кажа, че окей, нали, хубаво момиче, направено, сега искам да изглеждам добре, облякана добре, с претенции, че имам хубави дрехи, нали, хубава кабинетка. Да. При момент спадам тук. Няколко хора ще се радват, че съм тук в тази ситуация. Да. Искам да докажа, че съм силна, не съм много слаба. Да. Просто не искам да докажа. Аз искам много неща да кажа. Може да знаеш, аз накрая да докажа сам на себе си. И се почувствам само аз удовлетворена. Да, възможно е. Аз мисля,